Най-търсеното българско заглавие в библиотека Родина Стара Загора по данни на отдел Заемна за дома е романът «Шедьовър за априлското въстание Калуня Каля» на Георги Божинов. В челната тройка влизат стремително и два романа, издадени в края на годината и предизвикали голям интерес още с появата си. Камбаната на Недялко Славов, който е носител на награда Хеликон на нова българска художествена проза за 2016 година. И Кладенецът от Веселина Седларска, чието първо представене се състоя съвсем скоро в Стара Загора. След тях се нареждат и Стълба за двама на Донка Петрунова, Орлов мост на Владимир Зарев, Войната на буквите Людмила Филипова, Физика на тъгата Георги Господинов и Възвишение на Милен Русков. Традиционно най-четени през годината си остават бестселърите на Елизабет Адлер, Барбара Делински, Даниел Стил и Нора Робъртс. Читател на 2016 година на библиотека Родина стана Дош Коцанов с 228 книги.